самия остров Тайван, а Тайпе определено е предпочитана дестинация за почивка, за релакс, за масажи, източни техники за медитация и заради великолепната си кухня, разбира се. Тайпе се превърна и в едно от най-посещаваните места за честване на новогодишната нощ. Сервис на Смит. Този път добра работа на Андерсън на посрещане и Кларк с успешна атака. Срещу единичната блокада на Винярски. По диагонала 10 на 14. Кроган! Кроган! Искам да ти пожелая късмет. Благодаря. Ще се справя, но всички ще ми липсвате. Ще ми... Запечатам, нали така има скарачка? Да, откъде идвате вие? Младост. Младост, кой номер сте тук, доста ще чакате, като гледаме? 252. Така, имахте ли екскорт? Това беше проблем предишните, които нямаше. Не. И вие с ваша отговорност така сте ги донесли да. Тук. И какво ще кажете? Има ли проблем някакъв? Не, няма никакъв проблем, ние отговаряме. Вие отговаряте, вие сте тук. Дали бащите на тези деца са ме питали какво искам, преди да си тръгнат? Винаги до сега се съобразявах с нуждите и желанията на мъжете. Вече не, съжалявам. Не и този път. Ами, аз не съм като тях, така че по какъв друг начин да ти го покажа? Остани. Можем да ги притиснем, Памела. Можем. Не искам да преживявам този яд отново и да се окаже, че е било